Хора, вече сме с третия видеоклип в моя YouTube канал. Днеска се снимаме на Brawl Stars. Този акаунт не съм го отварял от супер много време. Поне от една година. Не знам какво се случва. Имам някакви неща тук да отварям. Изобщо не знам какво става. Леон. Него го имам между другото. Имам май почти всички легендарни бролери. Тия неща заедно и ще преминем към геймплея. Съжалявам, че днес не снимаме на Ice Mobile. Аз снимаме на Brawl Stars и да. В шопа имаме ли какво да отворим? Това ще отворя. Какво е това? Пишете долу в коментарите всичко ново, защото нищо не разбирам. Добре. Какво става? Събирам за канджи. Ето ги бролерите, които ги нямам. Тия тук ги имам. Нямам само 8 бролера. И да, какво имам тук? Го. Между другото имаме Феникс скина на Кроу. Пишете долу в коментарите с кой бролер да играя. Power Level. Аз се играя днеска с Нани. Само да отварям. Какво е това? При Brawl Stars бая се е променило от преди. Аз купим някакъв скин. Какви скинове има за 5000? Лилит бая харесвам. Този скин е хубав, ама не ги играят тия. Много трудно да реша. Пишете долу в коментарите кой скин да си купя, защото има много хубави, но не ме... Но на бролери, които не ги играят толкова много има. Петко, на кой бролер? Няма да си купувам скин. Пишете долу в коментарите. Дори не бях погледнал картата. Пишете дори всичко ново в Brawl Stars, че не съм играл, както казах, от бая време и трябва да ги понауча малко. Не, то съобразва били. Няма играта, защото не е добра на тази карта. С кой да игра обаче?
Леон ли? Корделиус? С Лили. Ето го бройлера. Аре. С Лили има ли някакви скинове? И това мога да купя. Да, ще купя май този скин на Лили. Време да играем. Пишете също какви други игри искате да играем, защото почти всякакви мога да пробвам. Нали имам PlayStation и компютър. Пишете долу коментарите, лайквайте клипа и така. Ако съберем на този клип поне 10 лайка, ще качвам по 5 клипа на ден, ако искате. Да. Тук се спазихме от тази ситуация. Бая, добре. Лили ми е един от любимите бролери заради нейния Star Power. Не, дай на майка ме уби. Качвам купи. Между другото, вие колко купи сте? Пишете. Ама аз не играм много спайк и не е много добре. Време. Не го знам какво прави. Ще го видя след видеото какво прави. Какво се случва? Не. Добре. Мегабокс. Кога са ги върнали? Моля ви, коментирайте всичко ново, помогнете, защото много съм объркан. Насе ли са и променили снимката? Фанк преди им беше любимия бролер, а сега любимият ми бролер е Кит. Но е много на високи купи, поне за моето ниво, и не искам да играя много. Е тази котка, за който не знае. Мам. Не трябва да се с код да играя. Ще направя ли едно първо място? Или аз хептем съм забрал как се играе тази игра. Айде, Едгар. Аз доколкото си спомням, Едгар беше супер слаба карта. No skill карта по-скоро, не слаба. Амбър, мамчет. Назад е животно такова. На вас кой ви е първият легендарен бролер? На мен ми е Леон. Не Леон, а Кроу. Аз по Brawl Stars се играл 2018. Това е с Hypercharge.
по-добре да се замесвам с него. Морчета го уби. Второ място, пак е доста добре. За сега това ми е първата добра игра. Ще изиграя още 3 може би. Ще приключва видеото за днеска. Скоро ще снимаме на F26, като намеря начин на Fortnite, ама аз не съм начинаещ и още не знам как да се оправя. Добре, един хит на Едгар. То ще ми скочи. И кажете кой на вас е любимия бrawler долу в коментарите. Че и на мен е интересно. Както казах, ще чета всеки коментар. То Едгар дано да не ми скочи, че се стане много тегаво. Той Едгар сигурно се ми скочи. Добре, четвърто място е добре, сейвнали сме го. Кит е най-опасен май. Има Леон, добре, добре. Добре, Кит само чака да скочим. И първо място, дами и господа, с Фанк. Какво иска тук? Го разбрах. Играме последна игра и видеото за днеска приключва. Чуваме Нита да убием. Не, уби ме. С загуба ще приключим видеото. Ще отворим тук какво е. О, мегабокс отваряме. 9 неща. Нов бrawler, моля те. И нов бrawler в това видео. Али. Доста добре, нов бrawler. И 1000 коин. Еми чао и до следващото видео. Чао!